Дизайнерското ателие на Пенинфарина и не много известната компания Hybrid Kinetic Group, която е собственост на друга известна китайска марка Brilliance, разработиха и докараха в Женева разкошен представителен седан с работното име H600. Концепцията е дълга почти 5 метра и тежи 1870 кг. Предната част излъчва агресия с решетката пред радиатора и тесните светодиодни фарове. Задните врати се отварят обратно на посоката на движение. Салонът е тапециран с кожа с дървени апликации. Ролята на табло с уреди изпълнява голям TFT екран. Управляването на мултимедията и климатика става от друг цветен сензорен дисплей върху централната конзола. Задвижването става от 4 електромотора, за всяко колело по един, с обща мощност 815 конски сили. Това гарантира ускоряване от 0 до 100 за 2,9 секунди и достигане на максимална скорост 250 км в час. Освен блокът с литиево-ионни акумулаторни батерии, H600 има газова турбина, работеща като мотор-генератор. По този начин автономията надхвърля 1000 км. Предвижда се през 2020 година на пазара да се появи първия сериен автомобил, който отначало ще бъде сглобяван в Италия, а по-късно и в Китай.